Скоро съм Bulgarian Show или Хикс Shadow Хикс. И такъв е животът. И направих се на влог чанел, защото така ще го има до списанието геймплей канала ми. Всичко, което се казва Хикс Shadow Хикс. Не Хикс, е Хикс. Не е Хикс просто. Не съм Shadow Хикс. Защото така. И днеска мислям, че да клипчета е първото ми начало във влог канала. И казвам, здрасти, не е влог ченел. Следващото може да е предизвикателство, може да ме предизвикат всеки неща правя, други и така. И ще качвам там неща, ще качвам предизвикателства и чао!